Добър вечер, следва спорт по BTV. Аз съм Гиргана Гунчева. Само след час Ел Класико в ефира на BTV Action. Реал Мадрид и Барселона излизат един срещу друг в финала за Суперкупата на Испания. Спорът за трофея можете да проследите в прякото предаване, а студиото на BTV Action започва в 20.30. Сега от водещия Илия Илиев ще разберем последните новини преди големия сблъсък. Здравей, Илия! Травете напрежението се покачва всяка минута, която ни приближава до един от най-дълго очакваните двобои в целия свят. Реал Мадрид и Барселона за девети път ще определят в директен сблъсък носителя на Суперкупата на Испания. Това ще стане в Риад, същото място, където точно преди година каталунците успяха да победят големия си съперник и да триумфират с трофея. Сега обаче нещата изглеждат различни. Кралският клуб не познава вкуса на поражението от септември, а също от тогава до полуфинала срещу Сасуна в четвъртър Барселона не беше печелил с повече от един гол. Ще донесе ли Шави рекордната 15-та суперкупа за тима си или е че лотище на таки три младия си колега, за да може Реал да, да ликува за 13-ти път. Отговор очаквайте в ефира на BTV Action. Започваме в 20.30. Благодарим ти, Илия Илиев, преди финала за суперкупата на Испания. Вечно дерби на летище София. Левски и ЦСК заминаха за лагер в Турция с един самолет. Играчите на Левски и ЦСК пътуват заедно за Анталия, но не дадоха сигнали, че ще комуникират помежду си. Не смятам да седя до Николай Костов. Ако това се случи, ще имаме интересен разговор, но обикновено гледам Netflix. Ползащитникът Джонатан Линсет каза, че не възнамерява да влиза в контакт с вечния съперник. Аз нямам приятели в Левски и не смятам, че ще правя приятелства сега в самолет. Защитникът на Левски Патрик Габриел Галчев пък не вижда нищо смущаващо в общия полет. Ние сме професионалисти. Абсолютно нищо лошо няма това, че пътуваме заедно. Напротив, познаваме се с повечето момчета, така че не е проблем. В Турция Левски ще играе 9 контролни матча, а ЦСК 4. Шампионата в Първа лига се подновява на 17 февруари. Два мача от португалската премейра лига предстоят тази вечер пряко в ефира на Ринг. От 20 часа Бенфика се изправя срещу Рио Аве, а в късния сблъсък с начален час 22.30 и и е дербито на кръга между Порто и Брага. Антуанета Стефанова със сребър медал от Европейското първенство по ускорен шахма за жени в Монако. Българката завърши с актив от 8 точки и половина и остана на крачка от европейската титла. Норгил Салимова завърши на седмата позиция. Утре вечер в Народния театър Иван Вазов ще бъде премиерата на сериала Пътят, посветен на олимпийските ни шампионки по художествена гимнастика. Поредицата в 8 части ще бъде излучена в каналите на BTV Media Group, а президентът Народната федерация Иляна Раева разказа предпремиерно най-ярките си спомени по пътя към златото в студиото на 120 минути. След като спечелихме златния олимпийски медал в едно от преградията и е чегава ни посрещна кмета и там бяха нарисувани 1300 големи знамена преди Олимпиадата. 1300? 1300 огромни знамена, нарисувани и изрисувани с а, гимнастички, с българския трибаграник и на български много сладко, с разни първописни грешици, написано «Вземете златния медал, ние ви обичаме, ние ви подкрепяме». Неочаквано труден матч за Новак Джокович на старта на откритото първенство на Австралия по тенис. Десеткратният шампион загуби втория сет и изоставаше с проби в третия от 178 я в света Дино Призмич, но все пак успя да стигне до победа след 6-2, 6-7, 6-3 и 6-4. Останете с прогнозата за времето и на Трифонова. Хубава неделна вечер!